Днес нямаше патрулка на МВР и това, което каза вътрешният министър Иван Демерджиев, е вярно. МВР вече не охранява Делян Славчев Пеевски. А сега, кой вече го охранява и кой ще го охранява от тук нататък, не е наша работа. Здравейте, приятели! Намираме се на улица Сребърна гора. И сега ще подам тук на моя оператор. И аз ще тръгна напред. Така. Улица Сребърна гора. Ето я. Можем ли само да покажем? Тук сме за да проверим какво е положението с охраната на господин Пеевски. Според разследване на медията Бърт, тук се намира неговия палат и неговия дом, така да го кажем, закупен на времето от бивш министър от НДСВ. Сребърна гора. Тук е очевидно някакво посолство, може би, или нещо подобно. И тук вече може би някъде са тези така, ще ги видим, палатели наречени. В интерес на истината, минавайки по Беловодски път, ние не забелязахме вече патрулката на МВР, а видяхме, може би, автомобили с частна регистрация. Да. Сега само ще покажем, че това, което сме показвали някой път отдолу, всъщност се вижда от тук и това е гледката, която се отваря. Сега само да кажа на нашата публика, че ние умишлено снимаме от тук, а не отвътре, защото не желаем да показваме на господин Пеевски спалнята. Дойдохме само да видим дали... И ще помоля така колегата мен да ме дава по-скоро. Какво страшно куче. Да ме дава мен. Сега не искаме да надничаме какво се случва под пердетата и под прозорците. Да. Но факт е, че днес нямаше патрулка на МВР и това, което каза вътрешният министър Иван Демерджиев, е вярно. МВР вече не охранява Делян Славчев Пеевски. А сега, кой вече го охранява и кой ще го охранява от тук нататък, не е наша работа. Когато държавата не стои зад определен олигарх, който обявява и пише себе си за политик, ние вече, като разследващи журналисти, знаем, че сме си свършили нашата работа. Ние сме показали, че лицето Делян Славчев Пеевски лети, ще помоля само аз да бъда показан, защото тук има и хора, които си живеят. Лицето Делян Славчев Пеевски лети на частни самолети Фалкон, доказано от МВР. Сега много е важно да се знае, че нашето разследване, което включваше много полети с самолетите Фалкон на Делян Пеевски, обхвана близо 500 полета с самолетите Фалкон. Тези полети бяха обичайно по маршрута София, Истанбул, Дубай, Дубай-София, Дубай-Истанбул. Двата Фалкона на Пеевски последните 5 години седяха в Истанбул на паркинг. Сега единият е там, другия е в Женева. Но е важно да се знае, че МВР потвърди нашето разследване, съобразно тяхната възможност да си четат масивите за последната една година. Ние сме доказали с отговор от МВР, което е проверило в своите архиви, 50 полета на Делян Славчев Пеевски с частен самолет Фалкон по маршрута София, Истанбул, Дубай, Дубай-София, като в това число на полетите влизат и частния самолет Бомбардие на фирмата EGT Jet, която е част от Eurogames Technology, голямата империя, на господин Валтер Папаски. С тези самолети Пеевски има доказани от МВР 50 полета. И следва вече тук господин Пеевски да бъде запитан със следните въпроси. Кой плаща тези полети? Откъде са тези възможности? Един политик, депутат, който 25-26 години е на държавна заплата като народен представител, да има възможност да лети всяка година, цитирам тук президента Румен Радев, всяка седмица да лети с частен самолет, той каза Фалкон, както разбрахте някой път самолетите се сменят в движение, до Дубай. Аз лично, с моя богат
опит на общественик, на журналист, на парламентарист. Обиколил съм целия свят, 5 континента, имал съм официални мисии на Европейския парламент. Честно да ви кажа, такова чудо не съм виждал. Нито в Америка, нито в Африка, нито в Азия, нито в най-дълбоките горите Лилейски, включително и в Латинска Америка съм бил. В Колумбия, там където са на господин Пеевски първообразите, знаете ги много добре, кои са Пабло Ескобар, в Мексико Ел Чапо. Такова чудо като това с Делян Пеевски няма. Депутат, народен представител, човек на държавна заплата, да има 2 частни самолета и да ползва частни самолети на хазартни босове като свой, буквално. Фактът обаче, който ние днес констатирахме и затова сме тук, това е неговата мащабна резиденция. Няма, може би има признаци на живот, но няма признаци за външна охрана. Минахме и през хотел Берлин, там е малко по-сложно положението, защото вече има частна улица, която води към хотел Берлин, която вероятно господин Пеевски не е обявил за частна, тя всеки може да мине по нея, но тя води до към имота и е трудно да се види от Беловодски път дали има охрана и кой охранява. Факт е обаче, че Иван Демерджиев каза самата истина, че Румен Радев буквално по устав, по закон занули Делян Пеевски, както обеща, направи го по неговия си начин, спазвайки закона, отне му се охраната на НСО и както видяхте днес, дори му се отне правото Делян Пеевски и с частната си охрана. Ние вече знаем коя фирма е поела охраната му. На този етап само ще кажа, че виждам го, че Митко Каратиста дава някакви интересни интервюта, в които говори глупости в дневен ред, мисля, че го гледах. Не, при Цънцарова, съжалявам за грешката. Знам, че фирма свързана с Митко Каратиста е поела охраната на Делян Пеевски, което вече става много интересно. Тук тепърва ще правим разследване по тази тема. Фирма свързана с Делтагард. Но искам да кажа, че от днес вече видимо от това, което сме качили като видеа, Делян Пеевски дори вече няма достъп през задния вход в парламент. Той трябва като всички граждани, аз бях за 2-3 месеца съветник в този парламент, носил съм сигнали като гражданин и аз съм минавал през този вход, през който минава Делян Пеевски. Това е входа на простосмъртните граждани, където се чекираш и те пуска турникета да вървиш напред. Няма го НСО да ти отваря вратата, няма Ертена Нисова да носи чантите. Ето тук Деси Атанасова в най-добрия случай, може някоя чанта да му внесе на господин Пеевски. Сега това обаче, което ние в момента ви показваме, това са фактите. Няма охрана от МВР, няма охрана от НСО. Фактът е, че само преди 10 дена ние бяхме тук с колегата и видяхме на Беловодски път, извинявам се, защото има и стар Беловодски път, на улица Беловодски път да има патрулка на МВР, която ние попитахме какво правят, те нямаха отговор. И след това от наши източници, от МВР, ние разбрахме, че това е било по разпореждане на НСО. НСО са разпоредили на МВР, или там както се е по техния вътрешен ред, патрулка да бъде непрекъснато като охрана между хотел Берлин. Сега, тук ще не е трудно да го покажем, но, примерно, ако се вижда в далечината, ако приемем, че това е палата, който се свързва с Делян Пеевски, тук един съмнителен ровър мина с интересен човек вътре, който ни изгледа. Ако приемем, че това е палата на Делян Пеевски, това приемаме само, че би могъл да е палата на Делян Пеевски, той се свързва с много други хора и фирми, не с него персонално. Точно под него се намира улица Беловодски път и тази улица минава през хотел Берлин. За което ние може би ще продължим с нашето следващо включване. Фактът е такъв, няма охрана от МВР, не се вижда и НСО да охраняват Делян Пеевски в неговия, така да се каже, един от неговите палати. Той е обявил десетки такива, че живее под наем в тях. Няма собственост и той реално се води и той е беден като клошар. Има там 2-3 фирми, които незнайно защо декларира, незнайно защо твърди, че се издържа от тях. Би следвало всяка една фирма, която е собственост на Делян Пеевски, да има забрана, да бъде в списъка с санкциите на Магнитски и най-малкото тази фирма би могла да съществува на територията на Европейския съюз, но не би могла да ползва банковите услуги, защото това е много важно да се сподели. Банковата система по света е свързана с системата SWIFT. А системата SWIFT е американска собственост. Даже мисля, че е собственост на американския трезор. И няма право лице санкционирано по закона Магнитски да ползва сметки, да привежда суми, да прави транзакции, поне в цивилизования свят. Вероятно, може би в някакви там други бандостани, Пеевски би могъл да има банкови сметки и да плаща. И ще завърша само с тази ирония, понеже винаги съм ви казвал, че Пеевски обича да крещи по модела на народната приказка крадеца вика дръжте крадеца. Самия Делян Пеевски обиждаше своите опоненти на мистер Кеш, да са прибирал шампейна, Чичо Румен да прибирал шампейна. Самия Пеевски е обречен цял живот да плаща в кеш, защото той няма право на банкова карта, няма право на банкови транзакции. Напомням само, че
ползва държавна сграда на 6 етажа на улица Врабча, която е 4000 и кусур квадратни метра, президента е на 3 етажа, премиера е на 4 етажа или на 5, Народното събрание е на 3 етажа, Делян Пеевски ползва 6 етажа, подарени му от държавата за негово си лично ползване, за партиен офис на неговата партия с купен ромски вод, която има на всичкото отгоре 20 депутати и е най-малката парламентарна група, влезла в парламента след партията Възраждане. Така че въпросите към Делян Пеевски са много, но това е важно да се знае за него, че той непрекъснато твърди, че другите плащат в кеш, че другите пиели шампейн, а самият той е любител на луксозните трипови разходки. Той пътува с частен самолет Фалкон, той пътува с частното бомбардие на EasyJet Jet от съзвездието от фирми на Валтер Папаски. Това е човека, който пие шампейн на борда, това е човека, който мъкне раници без митническа проверка, познайте какво има в тях. Това е човека, който след това прикачва раниците по летищата и ги изкарва на някъде. И това е на практика човека, който дълги години се представяше за политик и медиен издател, а всъщност един най-обикновен мафиот и олигарх. Благодаря ви за вниманието и с това прекратяваме нашето включване. Както виждате още един път, това е улицата, на която, да кажем, по-настоящен е живущ Делян Пеевски и тук ще направя една скромна прогноза, че надали още дълго време Пеевски ще се задържи по тези адреси. Лично аз смятам, че този човек няма и дълго време да остане още в България, след това, което му се случва по устав и след отнемането на охраната, след начина, по който вече го третират като един обикновен депутат в българския парламент и неговото безмислено присъствие там, аз мисля, че господин Пеевски е въпрос на много малко време, на седмици, да напусне България и да дава интервюта в неговите жълти медии, ако все още съществуват, като Пик и Блиц, някъде от Дубай, както на времето правиха хората, които той ги изпъди в чужбина. Здравейте, здравейте, приятели, още един път. Намираме се в безлюдните дебри, в безлюдните полета, в безлюдните гори, квартали, махали, градове в градовете на Делян Пеевски. И сега искам само това да погледнете, преди да дам на моят оператор. Това е на 200-300 метра от имота, където бяхме. Преди малко ви показахме най-хубавата къща на София. Най-хубавата, най-скъпата, безспорно. Заслужава го господин Пеевски, всичко трябва да е за него. Това е най-богатият човек. Кирил Домусчиев и Валтер Папаски ряпа да ядат. Това е най-богатият българин Делян Пеевски, само че той е богат в кеш, в имоти, в активи и малко в банкови сметки. Не може да покаже цялото си богатство. Сега гледате частната улица. Тя не е частна улица, но няма каква друга да е, защото тя води само към хотел Берлин и тръгва, сега ще ви покажа, от стар Беловодски път. Ето тук виждате Витото, което стои паркирано отпред. Тук, в този имот, сега малко ще дам така напред, ако мога да видя, не, трудно. Сега, ето да, тук на моят оператор. Вървим сега, тук ние разхождаме се в хотелския комплекс, хотел Берлин, собственост на някоя фирма на Делян Пеевски. Защото той, както знаем, всичко разпродаде, всичко писа на поставени лица, откакто попадна в санкционните списъци по-Магнитски. Господин Пеевски се води беден като клошар. Добре, че е майка му да го издържа. Сега тук е някакъв паркинг, частен. Много е важно да се знае, че това тук всичко е свързано с него. Някои от нещата се продават, пуснати се в една имотна агенция. Ето дори вратата е отворена. Дори човек може да влезе в хотел Берлин, но той не работи като хотел, разбира се. Най-вероятно трудно ще ползва спа центъра, трудно ще ползва лоби бара. Не знам какви услуги тук се предлагат, но ето има тук някакви хора. Ще питаме, ще видим. Ако можем да показваме вече само. Това е хотел Берлин. Тук последния път, като бяхме на протест, сега ще попитаме. Има си човек. Здравейте. Господин Пеевски търсим. Господин Пеевски? Да. Той не живее тук, господин. Не работи ли тук? Не, тук това си стана частни и такова. Така ли? Те го направиха на апартаменти. Частни такова е това. Частни апартаменти, те го направиха хотела на апартаменти. А той отгоре живее в тази къща, която е на Сребърна гора. Не знам къде живее. А кога идва тук за последно? Не мога да ви кажа, аз съм от една година. Не е идвал тук, от една година не е идвал. Значи имаме новина, господин Пеевски от една година не е идвал в хотел Берлин. Да, верно, че така ми прилича, че не е като за Пеевски тук. Отворено е, френдли е, хора, има детски градини. Изобщо не е идвала с казвам. Да. А Марио да е идвал тук? Кой Марио? Марио.
Иван Мирински. Те са известни хора. Те са известни, ама ги виждам по телевизията. По телевизията си ги. Иван Мирински и Марио точно не по телевизията. Някой друг да идва известен? От ДПС някой? Хамид Хамид? Тук изобщо не идват такива, те си живут. Ние не ви показваме да знаете, не се притеснявайте, не се виждате. Защото Байрам, не. тия знаете къде да ги намерите. Ами ние, господин Певски, знаем къде да го намерим, ама се го няма. Добре, благодаря ви, всичко добро, лека работа. И така, ще става все по-интересно, както виждате, много любезен човек, домакин на вратата, отворени. В хотел Берлин всичко е частно вече, всичко се разпродава. Тук вече започвам да си мисля, че това, което се очаква, че Певски ще избяга в един момент, ще напусне страната, се очертава все повече като сурова реалност. Сега, истината е, че той има 8-10 имота, които ги обявил. Това не са като полетите с фалконите и с бомбардието, където никъде не са обявени. Ние като ги разкрихме, МВР като ги потвърди, изведнъж настана ох. Това са неща, които той е обявил като негови имоти, макар че е обявил, че живее под наем. Сега любопитното е, че двата най-знакови имота, които бяха обявени като такива на Пеевски, именно хотел Берлин, тук помните, че преди 2 години бяхме около 5-6 хиляди човека на протест от цялата страна, депесариите, после една част от тия, които бяха на протеста, решиха, че е хубаво да се снимат под герба на България при господин Пеевски. Тогава Пеевски беше тук, защото тази врата, която ние влезнахме сега и никой не ни спря, тогава тя беше затворена с железни синджири, с огромни катинари, ние ги показахме, а реално тогава, преди 2 години, когато бяхме тук, очевидно той наистина е живеел и е приемал гости. Сега, това, което се чува, знае се, ето за този имот, сега не знам дали, мисля, че от тук можем да го покажем. Ето, вижда се сега от тук имота в дъното. Имота, който ви показахме. Ето, вижте, така с пръст ще ви го посоча. Ето, това е имота, до който бяхме преди малко. Уникален имот, уникална къща. Да, ето само да видите къде е имота. Ето, вижте, това е кулата, копитото, така нареченото, ето го до него. Това е нещо уникално. Това може би най-топ имота на София. Огромна, като, как да кажа, почти като малко НДК е там горе. С някакви иероглифи направено, според мен е чисто за примамка. Здравейте. На тия хора даже не ми се мисли какво е било тук 10-20 години, докато Пеевски битуваше в тази барлога. Така че ние доказахме вече, че Пеевски поне се изнесъл от тези имоти, които публично се свързаха с него. На кой са тези имоти? Сега човека каза, че са разпродадени на апартаменти. Много не вярвам, че то така всичко е разпродадено и че много лесно ще дойде някой да живее там, където Пеевски е бил. Но факта е факт. МВР го няма, НСО го няма. Ето едно МВР минава. Чакай сега да видим. Нищо общо с нас, само ни погледнаха хората. И така, ако можем пак само да покажем тук, да се види. Ето това е така наречената частна улица, която пак казвам, не е частна, просто на времето тя водеше. Сега тук се е позастроило, понаправило. Преди 2 години, когато цялото ДПС се изсипа тук да иска на Пеевски оставката, беше затворено с катинари. Нямаше ги част от тези неща, сега вече е по-поддържано. Така че това беше днешната ни разходка с именията, палатите, имотите на господин Пеевски. Мога да направя следния извод. От това, което виждаме с просто око в най-така тузарските му, лъскавите му, скъпите му, луксозните му имотите, достойни като за един български шейх, истински ромски барон, човека, който владее и така държавата с голямо Д, човека, който до онзи ден буквално допреди Чичо Румен да се появи и да слезе от самолета, човека, който управляваше държавата, привикваше всички на килимчето, снимаше ги под герба, издаваше заповеди, караше се на журналистите, обясняваше как няма да позволи това и онова с службите, с неговите служби, с неговата държава, с неговата собственост. Същия този човек май трайно вече се изнесъл на Палмата. Сега ще ви споделя една клюка, само като слух. Скоро време ще го посетим там, ще видим дали ще напокани и целият му антураж да пием по едно кафе с тях. Говори се, че господин Пеевски е един от най-големите собственици, инвеститори на Палмата в Дубай. Цели клонки и палмови листа има там, които се свързват с него, така че надявам се скоро време там пък да го открием. И така, здравейте, приятели! Директно се включваме. Сега малко ще обръщаме картината. Директно се включваме от улица Златен век, номер 29. Обещаното включване в рамките на днешния ден.
Сега искам да акцентирам. Така. Това е обещаното включване от нашата обиколка за издирването на Делян Пеевски. В деня, в който неговата, така да се каже, медийна свирска армада изпада в истерия срещу мен и срещу разследванията на Бинюс за частната му самолетна флотилия, с която той дълги години обикаляше света и пътуваше до Дубай. Сега давам само на колегата. В деня, в който господин Пеевски се е скрил дълбоко като плъх, мога да кажа, някъде в дън горите Лилейски, няма го на обичайните му адреси, на улица Сребърна гора, само забележете какви улици, на Беловодски път, където се намира хотел Берлин. Сега сме дошли тук на Златен век, номер 29. Това е неговата така огромна, поредна, помпозна резиденция, която той е обявил пред КПК, че живее под наем. Който познава Пеевски, знае, че този човек има хиляди имоти, които е накупил, никога не продава, само купува и очевидно, че живее явно под наем в собствен имот, но го няма и тук. Това е забележителното, това е интересното, че ние издирваме лицето Делян Славчев Пеевски, който продължава да пласира версията пред така малцината останали, които могат да му вярват, които се броят на пръстите на едната ръка, че той едва ли не продължавал да дирижира процесите в държавата, но е безследно изчезнал. Сега искам да забележите само ето тази характерна ограда с този зеленикъв цвят, начина по който е конструирано всичко, обекта на VIP Security, той е така любимата му охранителна фирма, заедно с Delta Guard. И сега тук искам да покажа само камерите, които е опасал цялата улица. Ето тук можем да помахаме. 4 камери във всички посоки. Случайно някой едва ли не да така преодолее оградата и да се домогне до безценното му корпулентно тяло. Добре охранявана резиденция, но видимо необитаема. Това е един от многобройните имоти, които се свързват с Делян Пеевски в София. Дойдохме в днешния ден, понеже днес е събота. Парламента не работи, където Пеевски ходи по един час всяка сутрин и не отговаря на въпросите за частната му самолетна флотилия с марка Фалкон и за бомбардието на EGT Jet на господин Валтер Папаски, с което той лети непрекъснато. Има 12 полета. София-Истанбул, Истанбул-София за последните 3-4 месеца. Той не отговаря на тези въпроси, само се усмихва и ние затова го издирваме, за да си поприказваме с него. Аджеба тия самолети, кой ги плаща? Искам да поздравя вътрешния министър Иван Демерджиев днес за това, което каза. Въпреки, бих казал така, нелепите опити това разследване да се неглижира през цялото време, ние събудихме България. България разбра, че Бинюс и аз показахме, извадихме на показ 500 полета на Делян Пеевски с самолети Фалкон, а МВР, негова собственост, ние имаме основания да твърдим, че това е така, от цялата документация, с която разполагаме. МВР официално потвърди за 50 полета, близо 50 полета, за последната една година. От тези полети 30 и няколко, 34 мисля, че са, или 37, са с фалконите на Пеевски. Те са до Истанбул и от Истанбул до Дубай. И 12 полета с бомбардието на EGT Jet, които са само до Истанбул. И там обикновено Пеевски се прикачваше на самолета Фалкон, с който стига до Дубай, за да прикрива следите си в София. Иван Демерджиев днес зададе правилно въпроса. Въпросът той блестящ юрист е Иван Демерджиев, преди всичко, преди да бъде вътрешен министър. Той е трикратен вече вътрешен министър в служебни кабинети на Румен Радев, сега вече в редовния кабинет на генерал Радев, който вече пък наръчна, буквално с наръчната пое цялата силова структура на държавата. МВР, Министерство на отбраната, проследяване, дато, разузнаване, всичко сега вече е към Румен Радев. Та днес Иван Демерджиев зададе този въпрос: кой как плаща полетите на Пеевски? Въпрос, който ние задаваме през цялото време. Той е елементарен въпрос. И ще обясня защо този въпрос пряко сега удря и по имиджа на тези, които са негови съучастници. Делян Пеевски е санкциониран по закона Магнитски. Той няма право на банкови транзакции. Как се плащат такива луксозни круизи на самолети? По какъв начин? Ако е кеш, един такъв полет до Турция струва от порядъка на 60 000 евро. Един полет до Дубай обратно струва около 150 000 евро. Още повече, когато тези полети излезнаха на EGT Jet при нас, ние уведомихме с официално писмо служителите на господин Папаски, че с тези полети, с Пеевски на борда, те извършват нарушение на санкциите по Магнитски. И забележете, от тогава няма никакъв отговор от EGT, но пък за сметка на това Пеевски летя още 4 пъти на техните самолети. Което означава, че те не са невинни в цялата тази история с самолетните полети на Пеевски. Тук въобще не говорим за неговите частни фалкони, от които ние имаме доказани, както вече ви казах, 24 полета до Дубай и мисля, че са 7 полета до Турция. Това е само за последната една година.
Румен Радев каза ноември месец миналата година, че Пеевски лети всяка седмица с частния си фалкон до Дубай. Той не го нарече по име, каза тартора на правителството, който стои на първия ред в парламента. Годишно тези полети струват между 5 и 7 милиона евро. За целия период назад във времето говорим за десетки милиони евро, а като прибавим стойността на самолетите, стават стотици милиони. И тук въпросът е Пеевски дали въобще е декларирал тези луксозни свои круизи и придобивки, защото в закона за КПК и КОНПИ там изрично пише, че когато имаш въздухоплавателно средство, ти трябва да го декларираш. Не, няма нищо в декларациите на Делян Пеевски до миналата година. Ето тази къща може би има като обект, в който той живее под наем. Но няма нищо за самолетите. Там дори не е споменал, че има 2 самолета, които ползват под наем. И тук сега любопитният въпрос е, за да завърша темата за въпросите, които задава господин Демерджиев и да обявя голямата новина от днес, е, че тези, които са съучастници на Пеевски и му отдават техните самолети, те нямат право да го правят, защото имаме 3 хипотези много интересни. При първата хипотеза, EgyptJet на Валтер Папаски съдейства на Делян Пеевски да нарушава санкциите по закона Магнитски, давайки му тези самолети и плащайки ги Пеевски с банкови транзакции или кеш. Тук вече фирмата попада под юрисдикцията на американските и британските закони. При втората хипотеза обаче, Пеевски получава този самолет от EgyptJet като дар. Да си лети така, да си хвърка. Само че тук попадаме вече под ударите на антикорупционното законодателство в България, защото един депутат няма право да получава такива дарове. Пеевски е на публична длъжност депутат. И по смисъла на закона, той няма право да получава луксозни полети с частен самолет. Ако ги е получил, значи хората на господин Папаски от EgyptJet участват в някаква корупционна схема с Делян Пеевски. Това е просто хипотеза. И при третата хипотеза, тя е най-страшна. Пеевски изнася едни раници пълно състав бомбардие на EgyptJet, които раници, по наша информация, и ние сме показали как става това, се претоварват на летищния Ататюрк в Истанбул на частния фалкон на Пеевски, който ден-два по-късно излита за остров Крит, където пък Иван Мирински, неговия ковчежник, има имоти на свои роднини. Тези 3 хипотези са безкрайно интересни. Ние сега ще преследваме истината и ще търсим за съдействие, както винаги, Министерството на вътрешните работи, още повече, както имахме доверие в предишния министър Емил Дечев, сега имаме доверие и в Иван Демерджиев, огромно доверие в него, както вече казах, един брилянтен юрист. Ние ще го запознаем още в началото на седмицата. Той днес това, което каза по Нова телевизия, даде знак, че го очаква. Ще го запознаем с нашите сигнали, ще му дадем и останалите над 400 полета, които все още МВР не е потвърдило, и ще попитаме Иван Демерджиев кога е кацнал от Истанбул Десислава Атанасова, конституционната съдийка и лидерката на парламентарната група на ГЕРБ, която през 2023 година излита от София на 6 октомври, на 8 октомври посреща някъде рождения си ден и неясно кога се прибира в София. На 6 с фалкона си излита и Делян Пеевски, който каца в Истанбул, и на 8, когато е рождения ден на Десислава Атанасова, Пеевски излита с фалкона си след двудневен престой, нещо, което не е правил често до този момент. Обикновено той не каца още в Истанбул, той лети от Истанбул до Дубай. И ние мислим, че в самолета по това време вече е Десислава Атанасова, която посреща евентуално в самолета на Пеевски рождения си ден, изкарват един романтичен и незабравим уикенд в Обединените арабски емирства, след което самолет се връща наобратно и забележете, както никога и не е правил до този път, спира в Истанбул за кратко, някой слиза от самолета и самолетът с Пеевски излита и каца в София. Ако Десислава Атанасова според МВР се е прибрала на 11 октомври, това означава в голяма степен, че тя е споделила това споделено пътуване, този луксозен трип с Делян Пеевски. Сега само ще помоля колегата оператор да покаже от тук къщата. Тя вече се вижда през тази част на оградата. Ето тук се вижда точно така. Ето това. Виждате за какъв не просто луксозен и огромен имот става въпрос. Общо взето всички имоти на Делян Пеевски са от порядъка на стотици квадратни метри, но това сигурно са най-малките. Тук говорим отново може би за къща, която за имот, който е като прогимназия, над 1000 квадратни метра, че и повече и така. Виждате, че просто нещата с господин Пеевски са мащабни, като самия него, корпулентни мога да кажа. Той е един цар на имотния пазар. Но това е поредният имот, който ни обиколихме, третия поред вече, и за който ви казваме, че отново няма признаци на живот. Дали тук живее част от едното семейство на господин Пеевски, другото семейство на господин Пеевски, ние не знаем, но просто ви казваме, че този имот изглежда поне на този етап необитаем. Има ли откъде другаде да погледнем за имот? Много ли е пътя до там? Ще повървим сега малко, за да видим и другата страна на имота. Делян Пеевски. Намираме се, забравих да кажа, квартал Симеоново, един от хубавите квартали на София, и не сме дошли тук да завиждаме, не сме дошли тук просто така да разследваме и да показваме, не сме дошли да плашим, не, ние сме дошли тук да потърсим господин Пеевски, за когото имаме информация, че се готви да бяга и да напусне страната. Хора от неговия антураж твърдят, че до седмици броени той ще се установи в Дубай завинаги. Не се е разбрал с Турция, опитал се там да договори, че Турция няма да го екстрадира, ако се получи червена бюлетина случайно от Чичорумен, както го нарича Пеевски, или дело за екстрадация от Съединените американски щати.
Ето сега виждате тук, показва имота. Ще за какъв имот става въпрос. Огромен. Това е почти, това е спа център, мисля, че. Или какво е, фитнес ли? Това е нещо огромно. Това е по-скоро като училище, като хотел. Да, само мога аз така да дам. Ето тук се вижда вече. Ето тук, къде е имота да се вижда? Ето вижте за какво става въпрос. Това е нещо като вход на времето, но той самия имот виждате, че е така много добре скрит нарочно. Той продължава. Има някакви перденца, завески. Пак ще погледам да видим. Отиваме постепенно към входовете. Това е наистина нещо голямо, но ето спуснати са пердецата. И сега да видим какво има тук. Някаква обява ли е? Какво е това? Пристройка, настройка, преустройство на еднофамилна жилищна сграда. 420 квадратни метра, допълнително застрояване, кабина. Да, нямаме съмнение, всичко е направено по закон. 20-та година е издадено от главния архитект на община Витоша. Точен адрес на строителната площадка. Безопасност. Господин Пеевски обича да се изпипва нещата. Разбира се, всичко, до което той се докосне, фалира. Справка дори жълтокафевите му сайтове, които не купи, включително и пик от Недялков. Ето отново VIP Security, виждате тук. И тук вече, ако можеш да подадеш ръка, за да се... Да, това е вече 31, но нека да се от тук, ако можете си. Ето, вижте тук се. Вижте за какво става въпрос. Ами добре, аз сега ще взема тук инструмента на разследването в нас. Да. Тук така, малко ще покажа. Надявам се няма да му отстреля някой охранител. Но, много важно, ето виждате ли, тук вратата е хванала Пайжина. Което означава, че щом е хванала Пайжина, господин Пеевски тук в този имот не се е показал от дълги години. Сега този звънец дали ще работиш. Хайде, ще звънем. Ето. Звъннахме да видим. Камери навсякъде, куче на завая. Дали това куче е тук? Ето охраната на обекта. Няма никой. Добре. И така очаквайте в началото на седмицата нашите сигнали до Министерството на вътрешните работи за частните самолетни круизи на господин Пеевски. Над 50 доказани или около 50 доказани от МВР с подписа на вътрешния министър за последната година, а от нас общо близо 500 полета. Очаквайте и нашите въпроси, които ще продължат да валят към EGT. Това е голямата компания на Валтер Папаски, хазартния бос, който се явява нещо като, не знам как да го кажа, помощник или протектор на господин Пеевски в неговите мераци да лети с частни или активни самолети и да нарушава санкциите по Магнитски. Като тук най-интересното е, че господин Пеевски, като един обикновен депутат, какъвто е бил почти през целия си съзнателен живот след 18 годишна възраст, взима 5000 евро заплата, а само полетите с бомбардието на EGT са на стойност между 350 и 400 хиляди евро. Тоест, господин Пеевски е опукал 10 годишната си заплата като депутат, за да лети 3 месеца с бомбардието, в което често лети и собственика на ЦСК.